Да намери Тодор Янчев, беше пресечен този пас, възможност за отбора на Левски, страхотно положение за силите и невероятен пропуск в първи момент на Жолзиньо, след това рикошет и това е аут. Ето го първото много сериозно положение за Левски в днешния двубой. То дойде в 17-та минута на тази среща. Жолзиньо, изведен сам срещу вратаря Иван Караджов, би по много лек начин топката към стража на червените и така опропасти най-добрата ситуация за Левски. Зона на терена, подаване за Дембеле, Акуаро доста силно отскочи за тази топка и успя да я спечели. Сега Апостол Попов не беше точен при отиграването си. Дембеле натиска Акуаро и това е 1-0 за Левски. Няма нарушение в тази ситуация. Грешка на централните бранители на ЦСКА. Първо Апостол Попов върна топката по изключително нелеп начин. След това и италянеца Акуаро позволи на Гара Дембеле по елементарен начин да му отне и от близка дистанция да разстреля вратаря на червените Иван Караджов. 39-та минута на двобоя. Левски повежда на ЦСКА с 1-0 попадение на Гара Дембеле. Ето още веднъж този гол. Първо много неточната проява на Апостол Попов. След това Дембеле му успя да излъже Акуаро. И така Левски открива резултата в 39-та минута на вечното дерби срещу ЦСКА. Играта ще започне от център. А вие видяхте още веднъж повторение на гола на Гара Дембеле, с който Левски води с 1-0. Тасевски с топката.